give them prayer hands. Say, what's up, America? Half of you should know me, right? Other half a rep. Чакайте, чё, бегай, тебе здесь как вкусно. Там. Ты делаешь? Там. Вообще, кстати, бедно. Ты мне доснимаешь, что ты делаешь? Купи силу вещи, ты так на вот тело какой-то проект снимаешь. Ты где доснимаешь? А, я спокойно, цик на кошке, блядь. Чек, на планы, истинно на планы, чек. Какого? Headshot! Как ты делаешь? Не сам виновен. Може, да сам не знам. Какво? Давали полицията? А, не. Стали да снимаш, бе? Какво? Стали да снимаш. Да, бе, пуснах. Чеси, чеси, ще взема тоги. Да, 500 ка си, 500 ка. Защо вземаш? Давай. Чакай. Давай, стреляй, стреляй, искам да бе, дали съм непобедим, бе. Окей. Добре, ти е най... Чакай, ще започнем с Лико, с една две гранати. Чакай, ладат. Чай, че една звезда вече има подгон. Ноп! Давай се пичи. Чакай, къде ми някак пичи ти чао да го забрави? Абе, по мен да стреляй, бе, не? Абе, как се глиша на тази кола, бе? Не нужда ма стреляш, освен че сега ще нямам да имам полиция, ама се тая! Еми именно да не те гони полиция. Чай да дойда. И после тази се привлека гела на по-нормален. Ти се ти да види бетле някакво. Не, не, остави го, какво като свършихме евент. Я, между другото, открихме един евент тук, що с такива класически коли и това е най-великата класическа кола според мен. Това е мой лично. Да, защото негото са глична явно. Какво се глична, аз така взех, бе. Да, някак се е глична, но тя не може да издържи повече от един всеки бомб. Ти както виждам издържи. Ама принципно, дай, ако искаш докара моята и ще виж, че моята е слаба. Знам, че твоята е слаба, качи си ти в колата. Качи си ти в колата, айде. Тя, почваме нещо лесно. И нещо лесно е пайбом. А, нищо. Пайбом сменя мене от Тригит Майн, не знам. Полицата вече ще гони. Помпа не прави нищо, защото е слаб, така че сменяме на пътлица. Искам да махна тебе, не полицията. Продукта не ти се и кил, взимаме, ето. В момента даже не давам газ, тя тръгна. Добре, добре. Къде си, ма, ела, ела, ела ми на ЕПГ-то, ма, ну. Ела ми, ела. Айде видим дали докато караш ще разгибиш, лакам мене, лакам мене. Окей. Е, сега секунда. Да бе, дядо дълги. Как е да си цел от тебе? Да, ето ги ето нищо не прави. А, че е 20 кило. Нищо. Ей, кончен, нищо. Залез, нищо. Айде ходим да ги тепем у ние с ония хакера. Айде ти към ония хакера. Чао, чао, да не са ти направили колата. Чакай, чакай, ла, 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 чакай, че някак си се знах. Дай так му и аз да кемам. Я да кемам, чакай. Дами и господа, следва има едни хакове, да си правиха мита, превенти. Ще не при тях. Айде качи се, да. Аз се качих, ама ти не се качи при мен. Ама що ме си пъти? Ти си от другата страна. Еми аз се качих от другата страна, ама човека ми влезе от твоята. Колко ми гли? Шит! Ще ли гоня? Ла? Ти ще видях как попадаш от тъкъде. Отиваме към един там банка, там бяха следни. Няма да ходим на мой си. На кой няма да ходим? На някакъв ня. О, генка так. Генка так или не? Айде ходим на генка так да се. Окей, в момента си глиш на колата.
Ето това доказва, че Rockstar е пълна с гличове. Rockstar, GTA. Гличове, бе, тя колата ми е така, аз нищо не знам. Абе, то... то е такова природа. Абе, искам да влезна в гънката, къде е големия гънка. Еми, аз виждам малко кръгче. Ние сме непобедими тук, не знам. Чом не е тук? Майната ми! Това да викнем, брат. А не си играхме да ги правим по някакви жалки. Слизаме по колата, па да правим някакви... Чакай, някой отгоре, някъде не виждам. О, не ме кявай. Това да стане да го е, чек... А, вече това. Ще убих къде ги стане някакви. Ай, мърваме нещастни. Нещастници не ще... Това ме ли има, бе, айде си. Добре, колата ти е безсмъртна, ама явно... Ама не мога да си ги по такива. Колата ти е безсмъртна, ама не и хората в нея. Ти утре си аз, аз не си взял тим. Зам, аз умрях. Да, и в момента не знам защо FPS-а ми е такъв мизерен жалък. Имаш, добре. Оставаме непобедимата кола и взимаме RPG пистолета, както да ти вече. Може да следеш по моите класи, съм я да е дел от вашите. Къде е тоз мизерник, бе? Някъде отгоре ли стрелял, къде? А в момента отивам към него. Но аз не го виждам, той... Къде си с колата, аз ще опитам да го видя. Аз къде е то, бе? Видях го къде е, той е долу, не горе. Къде по-точно? Къде колата беше, айде бе, залежай га. Айде бе, майка ти. Ало, какво е? А, фак! Чай, къде има такова? Аз лизах и по стълбата, той ме видя и... Иги. Да, аз видях къде е. Просто стрелям на рандом с пистолета, бе, тъж ми ти къде лиш. Дели си от цела колата, защото нали знаеш, тя не умира. То ми се изключи с колата, бе, знаеш, какво е покърно? И аз се стрелям колата, добре, бе, пъти се! Еко е, бе, бе, колата ми иска ги гърт. 11 хила. 11 хедшот. А, даже аз не съм направил нищо. Мислях, че съм бил поне един. И да, бе, господа. Колата направи всичко. И още е жива. Хедшот! Освен нас. Знам. Да, и понякога може... Оф, спълнала... А, не е това. Много мази като някой и рандом първа место да това е ПГ-то, докато си казвам, когато ми братле вече няма да мога. Да, ма... Трябва да видим дали като... Виж колко е продукче на тази клас патрони от това, бе. Да, виждам. Ма трябва да видим наистина дали е такова на... Йоно, бе. Това е великата кола. Виж от това, бе. Виж от това. Абе, знам, аз се гледах. Трябва да видим след като изключиш шегата, пак да я включиш, да видим дали... Ще тестваме и ще ви кажем после как са минали резултатите с никой. Са щастливи хората. Айде да правим 5 звезди полиция с тази кола. Окей, ти сега ще отдържаме ето. Ще се върнем след малко, ще има да правим 5 звезди. Душете се, полиция, душете се! Души се, полиция, души се! Какво е ли моят клип Дилан стои тук? А, не, не е тук. Чей, гледай го, не мисля, че ти си да спомпа. Е, хеликоптер си мисля, че като... Ай, чуй, що ни бил, бе? Кое е колата ли? Да. Защото сме непобедими. Не, защо не ясвах бомбата, която фалих? Може би не мятах.
А, сейчас еще бьем, блин. Таки мета смог выбрать, блин. А ты с пульцай, что не голодно? А глядь, ты с пульцай и не мгот, блядь. А, да, не так. Да, не так. Пишли, блядь. Чисто более выглядели хлопки. Да, сам купил, сам видим, как мы пришли. Ага, но сам близко. Ага. Умеет, ты снимешь? Да, бе. Что да? А, сам спрял. Ааа, да, само може да забелязва, че малко е спрей с спада, не мали. Май го убихме този хеликоптера и не ми се спори. Ааа, чакай май моите стручка. Чай ще... Имам 15, га си ме убиха. Мен ме убиха вече. А боже... Да, но не спрей. Долго убиш, като... О, та... Ей, сай дом. Аз съм близко. Те е още да гоня, защото ти не си умрял. Та кулака, как ще умре, бе? Те не сега ще ми вземат пак кулата. Не, няма да го позволя. Не, не. Не. В смисъл... Так му се така още. Това ще бъдем най-зленото видео с тъпо. Абе, да разкажем ли какво стана преди малко? Отиваме да взимаме непобедимото колете, понеже знаят колко е ОП. И ние се спукваме от смях и... Нали знаете, отиваме там. И си викаме, о, сега пак ще проверим теста, ще я таковаме с кривана, че ще обстрелваме никога няма ни отделно с колесете. Как ти да? И взимаме си колата от кривана, по-точно моята кола. И чугаме да кемаме, изведнъж отишто ме гонят 2 зади полиция, като се качих в колата, защото съм платил да си я взема в колата. И ние се спукахме да си седим защо ни гонят. Не кам пък. И забрах, че радиото свири. Копирайт. Не знам дали той... Ако е твърде стара песен, може да ми копирайтат. И да, виждате как... Уит, тя не е че толкова става и излезе песен. Не знам. Не знам и виждате как ми изчезват текстурите, тъй, защото имам шиман процесор, да имам, айде. Само да ми влезе в оръжие. Махни си оръжието! Само да си потам в оръжие с полицейството. Значи ти миналия път са бил или? Да. Добре, бях без оръжие, ма подгониха 2 звезди. А да, ти не си потил да влезнеш и нямаш колата. Coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color so police think. They have the authority to kill a minority. Fuck that shit cause I ain't the one for. Еш гони ме уния роз... Е, уния там. Еш ти ще се гърм. Да, ще ще бъде хубаво, ако процесът ми беше хубаво и... И не цепваше така да е. В смисъл, той FPS-ът си е добър да не цепва, ама просто... Ела, да ми се някой, кой има без монитор и дори не им цъж върша топ митката долу на N. Обичам да се казва тъпче. Бе, само аз не виждам как се спомнят някакви коли пред мен, бе. Непобедимата кола ли ще... Бур, скажу, бе! Мен даже не ми пук... Аз даже я така ще хвърля долу на земята, ще и да подмога. Опа, аз излезах. Аз мислех, че ти умря и съпва. Абе да пробваме да литнем. Виж ли ги унистики бомове там? Да. Да, да пробваме още малко спред тях. Аз мога да хвалям гранат. Чакай, не. И правим така. Оп! Опа! Бягай! Влизам вътре! Бумки! Е, ние полилит. Той ме уеха компилация. Дали и бухме това? Дали... Ето такива коли това да има от полицайите вътре. Ако искате да това топ е. Чакай. Чакай да видя дали имам някаква... Аз вече ми слушаха гърмящи. Е, били бе. Какво?
Нямам бомбички вече. Нямам бомбичките на хълма, любимка. Нямам ги вече. Fuck the police! Fuck the people! Момента ви! Опа, имаме килика, имаме чети ги заради без да го не съм сети. Аз ще си купувам, но не си Еми, те не може да убиват, ама проблема е, че през прозорците може да убиват. Убиха ме! Убиха ме! А ти не го сги били, аз го направих с... Не, аз ми срещка бомбите. Значи аз съм го направил с... Там мина. С... На бомбите, на хълва любимка. А, мина бе тези. Ааа, къде ма спава? А те побиха ли? Не виждаш ли, че съм... не съм в колата, бе. Не? Ем, шално. Ей, сега се качвам на... Гива, вземи гива на... Кво да взема? Гива, полицай. А, той полицай е тъп, не се... Ааа, път! Пак трябва да ходим да вземе колата, пет. Пак ни убиха на пет звезди, бе. Или поне мен те убиха на четири. Да, на четири. Ай, айде, къде си? Аз чувам за Туи, нали? За колата. Чакай, защо ми е маркнато тук? Чакай, тук не ти е колата, защо ми е маркнато? Беше от ние щехме да ходим там за оръжие. Да взимаме гранати. Чакай ме там, аз ще дойда. Добре, тък му ще се взема. Тък му си накупи гранати и... Да. Кво ти имаш вътре? Защо герой ми ходи така бавно, бе? Ако имаш и някакъв начин да държиш киваното мед докато си в кола. Хаштаг да имаш слаб процесор. Забелязвате ли вече? Какво? Не, говоря на... клипа. Боги се сам, разбрах. Така. Айде, бе! Между другото ти правим майновете супер силни. Какво? Правим майновете супер силни. Чакай, тук има ли молотов? Къде е молотова? О, фък, че мятам гранати без да съм сега. Къде е? А къде е тук има молотова, бе? Май няма тук. Не знам, мога да неща са тук. Ей, купувам си гранати. Аз имам някакво... Къде е молотова, бе? Так, ладно. Не може, не може, не може, не може, не може, не може. Добър ли гранати, че ми се... Подгониха ме две звезди, че хвалих един прайм май и един полицай мина през него. Но не към тук за полицията. Да, Proxity Mines... То път само ти кажа да не влизаш в това. Да не влизаш в управлението. Окей. Добре, аз съм заледен. Заледен съм и готов съм. Е по тебе. Къде си бе? Знаеш, в магазина разминахме. Казах ти да не... Флантът левел съм и не мога да си поръчвам неща. Еми, защо не... защо не... Защо не... Звънна Чичо Лестър, бе! Аааа, Чичо Лестър е вновкъм. Обичам го тук, че. Та флак! Кой те уби, бе? Да, бе, ще ме уби. Да, той не го ли помниш от Сан Андреас, че става? Да, ама защо ме уби, аз по-си стоях. Еми, може ли защото си флантът левел? Оно и той ме уби. Ей, вече няма си флантът. Вече няма си флантът. Флантът, флантът. Ааа, не мъс... Ааа, бах ти бъга. Пак ли та гони тука? Виж колко полицаи вече има. Не, не ме гони, ама не мога да бъдам, че не си да влезеш. Не може да влезеш. Не ли си? Полицая защо стреля навътре? Полицая защо ма стреляш, бе? Е при стреля? Да. Виж как ме е зелен. Виж как искаш да ти покажа какво ще... Абе стреля тоя вътре, дето ме убила и аз качих моята кола. Качих моята кола, защото ти без това не сме в кола. Айде вече ме подгоня, трябва да си.
Ok, s'tim si kupujem još do Doom, jesu ti. Da te goni. Oh, tako ono, jako vam živi. Vam živi, a... Ай, телефон! Не излиза телефона. И сега сте да ви ти дигне за тле. Или да, не мога. Аз мисля, че ще ги изгубя без леса. И графиката ми бъгва, да. Макенката, който съм повил. А но е лесно, че това е 5 за 10, ако е истично място, те за да се стикнат. Почти. Ако аз съм изпукали гумата, бе. Е, сега ще идем да я репернем. Ох, чакай, че аз съм сляп и не виждам къде е Лестър. Лестърчо! Лестърчо! А, не искам да наберам някакъв шибаняк, бе, искам Лестър. Лестър шибаняк. Не обикновен шибаняк. Та някакъв дъргик със светата и той умга. Вау. Айде, Лестър, вдигай! Знам, че тия са темпихите са някакви неща са. Да ги блъсна със вратата и тега. В смисъл не да ги блъсна, аз това ги блъсна. Ай, Лестър, дам ти пари! О, бащика ми, бащика ти, бе! Това кой им прави мисля? Нямам пари си по това колата си. Еми, аз викам да спреш видеото и... Това да отклипа, защото... Що до фона свърши, да. Да, аз си е малко малко. И надявам се клипа да хареса, ако така може да хареса, да абонирате. Знаете какво да правите, така че чао. Да, да се гледам.